Не се смей! Не се смей! Дайте ръкия! Ето как се освобождала пейката, аз се чуех как става. Пази апаратът е наш. Абе, нека да му имат над главата ми. Каква техника? Аз гледам само пиянки тук, каква техника? Дайте да евакуираме. Мръднете се, мръднете. Абе, какво потопли е станало? Чищура и злодей. Ще ми разградите без да ми се дали така, че има трябва да е. Айде, играйте за точки. Вземи пликчето, моля ти се. И ризата ми е мокра. Айде, то всичко изсъхва за много време. Ама следващия левел е с пиявицата за мен. Кой скри пиявиците? Не съм виждал доста време. Абе, тия дето ядоха пъпеше да не си изяли пиявиците. Аз викам да ходим на плаж. Черно море. Много е добре. Слънце пече. Още по-добре. Е, само това ли можете? До тук 3 минути и 15 секунди. Обаче да бъдеш само с шишета, мъжете такива. Дай. Влади, ти, И пей. като снимаш това, и пей. Разбирам какво ви е отношението към сета на броколи. Горото не е оферта, брат. Идват някакви неподозиращи. Яшо, напълни ми го. Така ли става вече? Айде, минай. Ти видя
Ама не вим. Чакайте да се разруши. Искате ли сапун? Вземи пазиментата. Бени, вземи пликчето, моля ти се. Само така си мислиш. Абе, ние дойдохме да се измием, ама вие за какво дойдохте? Ние нещо повлекохме как. Който е много влез за Черно море. Дай. О, я... Ивета. Как ми полаза в задника, наистина. Момчета, безопасно е! Излизайте! Влез само другия на апарата. Game over! Game over! Тайм аут.